Здравейте! Аз съм Виктория Петкова, авторът на детски книжки Българознайко. Намираме се в Музея на София, в Месеца на будителите. Ще си говорим за изключителните личности, които са вдъхновили поколения българи. Една от тях е Васил Левски. Аз се вдъхнових от историята на Христина Богданова, потомка на апостола. В родовите истории на Васил Левски можем да открием невероятни причини, които ще ни накара да се почувстваме горди с произхода си. А сега ще ви прочета темата за Васил Левски от новият брой на Българознайко. Васил Левски е най-обичаният български герой. Неговият живот е истинска приказка за смелостта, вярата и доброто. Обединил българи от всички краища на страната и извън нея, срещу Османската империя, превзела българските земи за 500 години. Той бил знаменосец, четник, монах и революционер. Прочул се със своите бойни умения и лъвски скок. Казват, че Левски бил част от братството на монасите таксидиоти. Те обикаляли страната и събирали дарения, такси за храмовете. Но най-важната им мисия била като будители. Образовали хората, вдъхвали им вяра и будели от тях любов към родината. Желание за промяна и по-добър живот. Левски обичал знанието и разбирал, че то може да даде духовна свобода и сила. Бил прочут с невероятната способност да се дегизира. Скривал русите си коси под шапки или перуки, или пък ги мажал с сажди, за да заблуди османците и да се движи сред хората, без да бъде заловен. Така години наред създавал комитети за освобождението на България. Наричали го апостола на свободата. Той вярвал, че свободата е свещено право на всеки народ. Семейството на Левски пази невероятни истории за живота му. Те разкриват как човека се превръща в герой. Васил обичал децата, разказвал им как един ден те ще видят свободата. В дните си като учител с по-малките ученици отглеждали заедно агне, символ на смирението и крутостта. Куче, символ на предаността и гордостта. И котка, символ на ревнивостта и разногласието. Постепенно приучили животните да живеят, без да се нападат взаимно. Така Левски дал пример на децата, как да живеят в разбирателство, въпреки различията. Посветихме на Васил Левски едно стихотворение, което стига до нашето сърце и го докосва. Надявам се да докосне и вашето. Левски бе човек от народа, със силна душа и смела природа. Под чужда външност и име ново, той враговете наказа сурово. Косите си криел, лицето променял, на млад или стар да се прави умел. Гласът му звънлив бил дар от небето. С него той бързо докосвал сърцето. Често пътувал, без покрив оставал, но с дух устремен комитети създавал. Посветил дните си на цел благородна, да види страната си скоро свободна.